В деня на почита към Свети Мина, закрилникът на българското семейство, следва среща с една забележителна личност – специалистът по репродуктивна медицина доктор Георги Стаменов. Той нарича себе си раздавач на надежда. Благодарение на него стотици жени са сбъднали мечтата си за бебе. Вижте какво казва той пред Кристина Газиева в поредицата Личностите. Гледаме. Когато вярата срещне надеждата, животът винаги намира начин. А той вяра има и раздава надежда. Ето кой е той. Доктор Георги Стаменов е основател на болница Надежда и водещ експерт в репродуктивната медицина у нас. Той е международно признат специалист по минимално инвазивна гинекологична хирургия. Има дългогодишен опит в областта на асистираната репродукция и репродуктивна хирургия. Заедно с екипа си разработва и въвежда иновативни практики в клиничната работа, представяни и цитирани на световни научни форуми, както и в престижни медицински издания. Благодарение на него, стотици жени са сбъднали мечтата си да станат майки. За чудото живот, доктор Георги Стаменов в Личностите с Кристина Газиева. Сега. Доктор Стаменов, много ви благодаря, че отделяте време за зрителите на BTV в натовареното ви ежедневие. Откъде идвате всъщност сега? В момента от работа, от операционната буквално. Затова и така малко съм в домашни дрехи, така да се каже. Нашият разговор ще го излъчим на 11 ноември в деня на Свети Мина. Ден, в който стотици семейства се събират в Обрадовския манастир Свети Мина и се молят за най-съкровената си мечта, за детенце. Зная, че това място е много специално и за вас. Кога започна тази инициатива да се събирате в Обрадовския манастир и защо? Може би 15 години се събираме там, на Вяра, Надежда и Любов. Идват толкова много хора. Но за мен е най-топлото и най-хубавото е, когато идват онези първите, които бяха на Курбана, защото ние буквално сега сме като с размерите на да кажем на предизборен митинг, тогава бяхме само 7 човека, но тези хора идват и до ден днешен. Изобщо там има много топлина в този Курбан, изобщо в самото място. И какво да кажа на... Ако това го излучвате на Свети Мина, да кажа, сърцето ми е с вас, на всички, които отиват да се молят там. Това е смисъл на нашия живот. Какво ви казват майките, които ви срещат там? Какво ми казват ли? Обикновено... Не е важно какво ми казват. Важно е, че много плачеме на този курбан. Просто сълзите бликват сами всички, защото много сме преживели много нещо, което човек не може да го обясни. Как понасяте цялата тази любов, която получавате в замяна от всички тях? Как се носи на плещите толкова много любов и благодарност и признателност? По някой път тежи да ви кажа. Просто защото човек не може да остане със себе си, но пък от друга страна това е зареждащо. И ако трябва да съм честен, тая любов никога не я задържам за себе си, нито пък някога се чувствам нещо голямо или велико. Не. Това, което основното, получавайки тая любов, е веднага да я трансформирам и да я раздам на онези, които чакат, които се надяват. Зная, че това е бил съзнателният ви избор още от ученическите години, да бъдете лекар, но в едно интервю казвате, че бихте искали да бъдете и малкия принц. Да, малкия принц е нещо, което живее във всеки от нас. И вече съм на годините, в които даже не е доживял самия Екзюпери.
Но може би съм от тези, които гледат към небето и чакаме той да се завърне, така че може би знаете как свършва книгата, трябва да гледаш звездите и да се засмиваш и да се смееш. Това е нещо важно. Практикувайте повече смях. И вярвайте в завръщането на Малкия принц. Чудила съм се, стотици са жените, които прекрачват прага на вашия кабинет. Семействата, жените с техните съпрузи. Те приличат ли си в очите? Приличат ли си по нещо в погледа, в първия момент, в който те влизат при вас? В очите им има очакване, има надежда. Естествено има и мъка, но при всеки е различно. А има ли хора дошли без надежда? Виждате ли такива без надежда? О, ежедневно. Да, аз винаги казвам, че четвърти кабинет, т.е. който аз преглеждам, е последната спирка. Защото обикновено при мен идват такива случаи, дето никой не ги иска. Аз се займам с тях. Съвсем не съм магиосник, просто не само заради предизвикателството, защото някой трябва да поладе ръка на тези хора. Четох, че от началото на болница Надежда до сега вече са родени над 18 000 бебета. Сега искам да ви срещна с един малък човек, едно от тези 18 000 бебета и по-скоро с неговата майка, която ще разкаже историята. Заповядайте, пуснете го. Диагнозата, която чух, казаха, че никога няма да стана майка, че е невъзможно аз да стана майка с тази болест. Рак на матката, карцином на ендометриум. Нашата среща беше на 6 август 2019, никога няма да я забравя. След толкова откази да ми помогнат, след толкова месеци, нали, чуденка какво ще стане, дали ще стане. Влязох в кабинета му и му казах, докторе, искам да стана майка. И той ми каза, добре, ела да те прегледам. Аз никога няма ги забравя тези думи. Той беше първият доктор, който просто каза, добре, нали, не ти казва, ама то е написано, ти няма как да станеш. И оттам започна нашето приключение. И започнахме едно лечение медикаментозно и оперативно. Продължение на няколко месеца, с няколко хистероскопии. Юни месец 2022 беше трансфера ми. Не можах да повярвам на резултата и кога дойдохме тук и го потвърдиха, беше неземно щастие. Той ме накара да вярвам в чудеса, накара ме да вярвам в доброто, в нали, невъзможното, защото той направи едно невъзможно нещо възможно. Когато я гушнах, когато ми я дадоха първите минути след раждането, тогава си отдъхнах. Тогава вече я виждах пред мене, виждах я, гушках я, усещах я и тогава си казах, да, ето, случи се. Стана, най-после стана. Той създаде моето семейство. Тя липсваше. Ние сме вече семейство благодарение на него. Той е част от моето семейство, част от нас. Той е всяка сутрин в очите на малката. Като ги погледна и се сещам се за него. Обещах си да не плача, но... Той за нас, доктор, е... Всичко е. Това е нашата красима, нашето щастие, нашето всичко. Благодарение на доктор Стаменов, мамо. Да, айде да му кажем, че малко са думите, които могат да опишат какво чувстваме към вас, докторе. Цял живот ще съм ви благодарна и да знаете, че много ви обичаме. Мамо, много ви обичаме. Да, мамо, много обичаме доктора, нали? Благодарение него, вие сте най-уникалният човек. Продължавайте да правите това, в което сте най-добър, а то е да сбъдвате мечти. Както сбъднахте и нашата мечта, както направихте нашето невъзможно, възможно. Поклон пред вашите умения и човечност. Да, мамо, обичаме доктора. Благодаря ви за това. Историята на Симонета е символ за това, че човек, когато
вярва в мечтите си и вярва на доктора си. Нещата му се получават. Може би и вярата в Господ също. Това също не е малко. Симонета е история, която сигурно не бих разказал на никого, ако тя не даде толкова надежди на много момичета. Среща с рака, да загубиш яичника си или тестиса си, дори да останеш без крайник или без нещо, но живота продължава и мисля, че мисията на нас тук в Надежда е точно това. Да върнем на тези хора усмивката и това, че могат да живеят. Защо се превърна във ваша кауза това, да вървите по пътя с жените с онкозаболявания и да им давате надежда за бъдеще и за продължение? Защото на времето имаше едно момиче, което с хематологично заболяване. Тогава нямаше такъв прогрес в лекуването на ходжкиновия лимфом. Но тя дойде и каза, искам да ми замрази с яйчекова тъкан. Дори тогава яйцеклетки не се замразяваха. Замразихме яйчекова тъкан. Беше преди много години. Това казвам, не се лекуваха все още тези неща. Сега се лекуват безкрайно успешно. И да, тя почина в ръцете ми. Но сега да кажа, че съм се заклел, не. Но просто тогава си казах на тези момичета, за тях всичко. До ден днешен аз хващам ръката на човек и казвам, има някой до тебе. Това е важно. Заедно сме и продължаваме. Понякога обаче краят не е успешен. Има и такива случаи, има възходи и падения. Вие как се справяте с неуспехите? О, Боже, в моята професия има толкова много сълзи. Мои сълзи, сълзи на пациентите. Просто не може да си представите колко много сълзи има. Колко много мъка, колко пъти знае, че направил всичко възможно и не се е получило. И да, тогава ти остава да яхнеш на корове, да подкараш като бесен по улиците. Просто да те духа вятъра и да си гълташ сълзите. Това е живота. Така става, да. Просто в този момент дори това е най-трудното, защото човек трябва да... Те са разбити, ти си разбит, обаче ти трябва да дигнеш поглед, да се справиш и кажеш, ей, хора, ние ще се справим, следващия път ще стане, ще го... Имам идея какво да стане. Те това очакват от теб. А в тебе всичко се разкъсва и в момента просто ти идва да хвърлиш и да изчезнеш някъде, да те няма. Това е нашата професия. Тя се работи или с сърце, или изобщо не се работи. Кога се плаче най-много? От щастливи моменти или от тъга? Щастието и експлозията на успеха трае 5 секунди. Защото следващият пациент влиза и той е разбит, или той те първо очаква от теб. Щастието е кратко. Човек стъпва на Еверест и след това слиза. Ама обаче нещастието и мъката от някой случай, в който не си успял или който се осложнил до критичен и който лежи горе в реанимация и ти го мислиш и не спиш и пушиш и говориш с колегите си. Това трае месеци. Това е нещото. Триумфа е само секунди. Мъката остава много дълго. Но чувах ви няколко пъти да споменавате екипа. Затова искам да ви покажа едно друго видео. Вие сте пълна с изненади. Беше уж само да си говорим така за... Така. Пуснете си го по-близо до вас заради звука. Той е един голям човек с голям че. Много пластова личност. Непрекъснато търсещ. Намираш непрекъснато нови и нови хоризонти. Много често графикът му започва много рано, далеч преди аз да съм се събудил и приключва вече когато сънувам трети сън, при условие, че аз все пак стоя около 10 часа в работата. Си представете колко време той е тук.
За мен да. Естествено да му пожелам някаква неща и първото нещо е да има едно нестихващо любопитство към науката и никога да не престава да си задава въпросите, защо и как. Аз искам да му пожелая да открива повече време за себе си, интересите си и близките си хора и семейство. Съвсем като фирмено парти, но тези хора ги обичам много, целият екип обича много, не мога без тях. Така както обичам своето семейство, така обичам и тях. Те знаят, че не само аз за тях, но и те за мен са много важни. А това е една моя голяма тънка слабост. Това е ресърчственото, което се занимавам с наука. И мисля, че сме постигнали много неща с тях. И така, ето ни в първия подкаст. Вълнението ми е огромно, защото наистина не знам колко от вас ще им бъде интересно и колко ще го разберат, но пак нека да кажем, този подкаст е за мислещи хора, хора, които се интересуват и които искат да знаят. Стартирахте ваш личен подкаст. Какво ще видят хората там? Първият епизод вече мина, така наречения медкаст. Много неща има, които хората се заблуждават в интернет, които говорят много тъпоти, много неща, които са неверни. Смятам, че на човешки език трябва да се говори на хората и трябва да се обяснява, защото те нещата не са сложни, но за един мислещ и знаеш човек, това е хубаво. Така че аз винаги казвам в подкаста, това е само за мислещи хора, които четат и които си задават въпроси. Готвите ли вече втория епизод? И може ли да подскажете на каква тема, какво ще говорите във втория епизод? Да, това мога да ви кажа. Той ще е много интересен за мен поне, защото една тема, която е в поне до сега така замитана под килима или това е за менопаузата, но нека да кажем, менопаузата погледната от един различен ъгъл. На един човек, който много години се занимава с нея. За финал винаги задавам един и същи въпрос, доктор Стаменов. А коя е личността, на която се възхищавате вие? Коя е личността, която ви вдъхновява? Много. Знаете ли кой ме възхищава? Възхищаваме, примерно, Джон Локър, който той е химик, който си бъркал разни работи и изобретил кибрита, самозапаващи се смеси, но не го е патентовал, а го е подарил на хората да го ползват. Възхищаваме човека, който е изобретил куфърчето на колела, защото помага и е спасил толкова много хора да могат да бъдат. Не ме възхищават тези, които са измислили атомната бомба. Не ме възхищават и не мисля, че за тях трябва да се правят филм. Мисля, че трябва да знаем имената на тези, които са направили нещо за хората, за човечеството. Ето тези хора ме вдъхновяват. Които нещо си направил за хората и си им го подарил. Благодаря ви.